Здравейте и добре дошли в предаването за интересни лични истории извън играта. Вижте кого съм поканила днес. Влязохме и завършихме заедно театралната академия. Скоро ще станат цели 30 години от тогава. Едни от най-стабилните му приятелства са именно от онова време. Играе, пише, пее. Баща на две прекрасни дъщери. На вашето внимание актьорът Валери Йорданов. Гледам те тебе, гледам себе си. И се сещам за есента на 1992 година. Ало, много помниш. Наистина ли минаха почти 30 години? Да, да. Разминахме ли се с илюзиите, които имахме тогава? Мисля, че ние сме големи късметлини. Не сме се разминали, защото не сме тръгнали с някакви големи очаквания. Поне аз бях така. Имах късмета да работя с толкова много и толкова талантливи хора на всички възрасти, и млади, и по-възрастни. И професори, и гурата, и преподаватели, много от тях не са живи. Че съм абсолютно благодарен на всичко, което ми се е случило. Никога не съм те питала, защо стана актьор? Как попадна във Видис? Бях голям отъчник в училище до 8 клас, пълно 6. И в 9 клас от елитна гимназия напуснах и отидох във вечерно училище, където между другото се запознах с Ирини Жамбонас. Тя учеше една година преди мене там. А защо се случи това? Ми така, имах буен характер. Така с две думи ще го кажа. И започнах и да работя. И ме избазиха някой от бригадата. А какво работеше? Заварчик, построежи, въртележки имаше един на Орлов Мозов парк, ги забутвахме с един приятел, защото двигателът беше слаб и не можеше като се накачат много деца. Така. Всякакви неща свързани с физически труд, с тежък физически. И ти девети клас започна това да го работиш? Да, да. И да учиш вечер? И да уча вечер, да. И всъщност аз почти не ходях на училище и вях само на изпитите и въобще не ме интересуваше оценката. Важното беше да завърша. Не знаех какво ще правя натам. И предполагам как си съсипал майка ти и баща. Ами те бяха в голям ужас и стрес, и двамата да са ми живи и здрави. Но пък при това те ме насочиха към икономика, аз им казах, не е моето това. Не е това. Много ми се отдаваше математиката. И не е това, не знам какво е. И просто така стана късмет. Човек, някой да каже, абе ти много вицо да разправяш. Защото в паузите, докато почиваме от бачкане, що не се пробваш артистче да станеш? Аз първи момент си смях, нали? И после викам, то аз обичам да гледам кино. Ага. Обичам да гледам, тогава имаше много забавни програми с актьори, наши големи звезди, повечето светла им памет. И то мога да е интересно. И се явих, за да видя за какво става въпрос. А без да се подготвях, без нищо? Подготвих се, обаче половината от текстовете, примерно монолога си, комедийния, знаех до средата. И първия път ме спряха малко преди да свърши текста. Това е късмет, да те спрат. Абсолютен късмет. Така. Втория път продължих и започнах да импровизирам. И мастера, светла му памет, почнах смело долу и вика, е, ти си много нагъл. Да, този разговор не би бил пълен без споменаването на Стефан Данаилов, нали? Да, да. И общо взето нашия клас, който той тогава събра, освен че така всички казват златия му клас, бяха се зверчета. Виж, ви какво имам аз. Да. Това е снимка от представлението опера за 3 гроша на Брехт. Постановка Ивайло Христов. Тогава ни беше асистент. Ние имахме просто късмета и шанса да най-играещите и най-работещите актьори да ни преподават. Точно така. И това беше страхотно представление. Валери, най-железните приятелства тук ли са на тази снимка, които са и до днес? Ами, да, но половината. Аз не съм, аз имам много така хора близки, но са на ръцете на едната ръка хора, които, как да кажа, ако ми звънеш посред нощ, ставам и тръгвам без да питам. Чакай! Имам едно такова звънене. Човек, който го разказва. Дайте първото видео. Голям кеф ми е, че мога да те поздравя и пред много хора и да кажа няколко думи за тебе. А за това съм сложил тук и една катана, да усетя духа. С Валери Йорданов се познаваме от... Има 30 години. Бяхме със студенти в НАТФИС. Тогава бяхме млади, романтични, наивни. Хубави години бяха. Но за мен по-важното е, че приятелството ни мина през много още неща.
И искам да разкажа една случка, която описва отношението ни. Преди 15-ти на 20 години едни полицаи се бяха объркали и ме прибрах в едно районно. И хората искаха ме пуснат, обаче казват, да, да, ама трябва някой да дойде да гарантира за тебе сега. Приятел, роднина. И първият човек, за който се сетих, беше Валката. Звъннах, знам, че няма да ме пита защо, какво, просто по нощите става, тръгва. После ме прибра от тях да ме успокои. И така, тези неща се помнят за цял живот. Стойко е и кръстник на малката ми дъщеричка. Аз имам същата подобна случка. С него не е от районно друго. Звънял посред нощ. Познавайки да ви, не са ви задържали по погрешка, но както и да е. Той не е по погрешка. По погрешка го бяха задържали. Аз имах проблем и просто си поговорих с него. Стойко беше в Плевен и след 2 часа и половина през нощта се звъни на вратата, отварям и Стойко вика, бе, реши да мина, да си поговорим на живо. Освен клас, ние бяхме семейство, ние живеехме денонощно заедно. По цял ден репетиции с Ивайло, с Стефан Данилов, с Илия Добре, светла му памет, с Иван Албантов, да ми е жив и здрав. И по цяла нощ след това ние се събирахме, но то не беше купон, голяй или нещо. През цялото време се обсъждаха текстове или пиесата, която се работи в момента, или разказите, които се драматизират. И беше с такова хубаво чувство, мисля, че никога няма да... такава естествена комуна, която не го прави... търсяки полза, а защото има нужда. Когато са ни питали във ВИТИС, кога си свободен от училище, ти никога не можеш да кажеш. Никога. То продължаваше и преливаше. Той след това го има. След това в професията ти не мога да кажеш какво ще правиш другата седмица или другия месец. Само, че в професията ти вече се бориш, ти си с много непознати. Не, друго е после. Или, да, и сте после вече на колегиални отношения. А когато сте ръка за ръка, имате нужда да се чувате, да се видите. Това си казва любов, според мен. Има много хубави снимки от този период. Даже по снимките може и да разбереш кой ми е агента във вашия клас и от време на време ме снабдява. Ето за това говорим. Това е в Плевен на театралния фестивал. Ние ходехме, Стефан Данилов ни водеше да забавляваме актьорите след представление. Всяка вечер имахме програма. Да забавлявате актьорите? Да, след представлението и ние всяка вечер след това в ресторанта имахме програма с песни, с танци, с скетчове. И това е точно там снимани цялата група. И Денчо, и Ната. Тук сте с Ивайло. Тук сме с Ивайло. Пак някъде е било след представление. Винаги представлението, като свърши, след това се обсъждат. Но трябва сега, не от ресителите. Веднага, докато не е истина, както се казва. Да. Тук вече е след години. Това е след години, след може години би, като сме се събрали на мастър на рождение ден или на годишния. Ние събираме почти всяка година, успяваме да съберем, който може да дойде, но 24 май. Много сте хубави тук с Наталия. Това от какво е? Това мисля, че е от опера за 3 гроша, да. Защото аз играх няколко роли. Едната беше един филч, който беше майстор на просенето и се правеше на маймуна, на еднокрак, на хипофизен. Това са се... Да, както се разбира, агента ми във вашия клас е Натали. Ясно. Защото тя е една енциклопедия на снимки от онова време. Наталия ми беше на мене така един от големите късмети, защото ние на трети кръг на изпитите бяхме двойка. Тогава ни разпределиха по двойки. И след това до края на надвис постоянно правихме всяка година нещо заедно. Откъслише, парчелише, ще драматизираме ли нещо. Много обичахме да си работим. Абе, каза Стойо преди малко катана думата. Какво е това? Катана, това е японския меч, самурайския меч. Големия меч е катаната. А какъв е символа на това, че той се появи в кадър с това? Знаеш ли, сутринта по вашата телевизия гледах едно предаване, много приятно впечатление ми направи, се обсъждаха думите, които вече нямат значение, които изчезват в български език. И думите, които се споменаха, бяха чест, дух, воля. Катаната е символа на това. Това е оръжието на самурая. Самурай значи аз служа. И той не се страхува от смъртта или от препятствията. Той просто прави това, което е най-правилно в момента и се опитва да го направи по най-перфектния начин. Затова това си е наш такъв код. Още един човек имам с код самурай. С удоволствие ще го видя кой. До година ще станат 30 години, откакто ни приеха в надвис, в класа на професор Стефан Данилов, на мастера.
Мога да кажа за него, че е едно от най-мъжките момчета, които съм срещал в живота си. Валерий, пожелавам ти да си жив и здрав и да си останеш все такъв, какъвто си. Омбре, така ние сме с него на Омбре. Ние всъщност сме израснали в един квартал, но не сме се познавали. И в Натви се запознахме. Да, аз е не самурай. Не знам колко от зрителите знаят. Той наистина има първи дан черен пояс. Аз съм ходил на негови файтове и срещи. Фул контакт, което означава без забранени почти удари. И физически, и духовно, наистина е самурай. Последна снимка ти показвам. Точно. Да, той липсва на всички ни. И същевременно много често, когато ни е трудно, като се сетиме за някоя негова лудост, глупост, казана или направена така, просто заради шегата, заради екшена, или някаква безумица, която да прави с лека ръка, без да мисли, говоря все едно, че е жив. Той е жив за нас. Той е един от няколкото хора, които аз лично съм загубил живота си, нали, отишли са, ще се срещнем някъде по пътя, за който като сета винаги няма усмивка. По този повод искам да използвам случая, ако ми позволиш, понеже сега заради пандемията представлението Хъшове за малко не направи 350 представления. Явлението Хъшове, феноменът Хъшове. И то явлението Хъшове на Сашо Морфов. Да, това има за малко да станат 16 години, откакто го играеме. Аз искрено се надявам и в момента умолявам тези, от които зависи това, не ние да го играеме. А като свърши всичко, защото аз съм убеден, че всичко ще свърши, по един или друг начин ще продължи този свят. Защото човек е най-жилавото същество. Моля, възстановете Хъшове. Не с нас. Аз лично сигурен съм, че Сашо ще се върне в България, ще си избере актьора, аз лично ще помогна на този актьор, Рени лично ще помогне на новата Евгений, Русичанец лично ще помогне на новия Странджа и ние сме готови да участваме отново на втори ред. Но това представление според мен има национална стойност за българския дух, за желанието на младите. Би било същото с други актьори? Би било. Сашо ще го направи, ще го промени, ще ги остави да импровизират, да говорят от тяхна гледна точка, както на времето остави нас. И то се променя с годините и затова толкова пъти се играе, защото ние, променяйки се с годините, вкарваме други емоции в същите реплики, в същите монолози. И аз съм убеден, че младите хора ще вкарат това, което е тяхното. То може да е далече от мене, но ще е тяхното и за тези след тях. И най-малкото ще минеме, както се прави на Запад. Има представление, които се играят по 80 години и се сменя само актьорския състав. Което едно представление е толкова важно, има национална стойност. Имаш ученици, които са го гледали. Едно момче каза, че го гледал 27 пъти. 27 пъти. Аз викам, добре, ма какво? Той вика, всеки път ми е различно. А най-хубаво беше, еди кога си, не еди коя си, дата и го помни. На това ли се дължи тази уникалност, че всеки път е различно? Всъщност, кое е уникалното на това представление, че толкова години си игра? Освен темата, защото това е един вик за свобода и затова хората постоянно имат нужда накрая на финала, крещат да живее България като на рок-концерт. България има нужда от някакво самочувствие. Не може да бъде само заливан с помия и да му се обяснява как тук се крадяло, там онова не ставало, ама това, защото е в България. Не, не е верно. Нещото е в България. За всяко нещо някой има отговорност. Българин има нужда от самочувствие, а отговорността за това представление, освен на екипа е на Александър Морфов, който винаги ни е казвал, ако те бутне леко, не падаш. Залиташ колкото те бутнат. Тук и сега, в момента, каквото ти се случва. Ако не можеш да се разплачеш, не се напълни да плачеш. Кажи го както се чувстваш в момента, тази вечер, на този зрител. И затова си мисля, че това представление ще продължи да живее, защото младите, новите ще могат да вкарат тяхната емоции, темите, които тях ги вълнуват. Разкажи ми, Валерий, за твоите деца, за твоите две прекрасни дъщери. Едната знам, че така се снимала вече във филми, да. И вече на етапа да отхвърля предложение, защото не й харесват сценариите. Да, имаме го и този момент. Тръгва по твоя път. Не, надявам се да не тръгне по моя път.
защото освен че световната драматургия ролите мъжките са повече, което не е честно, този път е доста трънлив. Мисля, че тя ще си намери нейния път. Въобще няма да й дава мъкъл на къде я тръгне. Да, снимала е, в 4 филма вече снимала. И от които е Каръци на Ивайло Христов, който тогава ми се обади и ми каза: Валка, мога ли да снимам Йо? Йована се казва, да кажа, малката е Яна, големата е Йована. Мога ли да снимам Йо в моя филм? Аз викам: Ивайло, моля ти се, извикай на кастинг, нещо прави той. Аз ви видях заедно на скалите, на Варвара, как се катери. Не ми трябва кастинг. И така. И този филм за Златен Георги в Москва. Друг български филм, мисля, че няма тази награда. Да, да, си го спомням на този момент. И след това отказа две предложения. Аз викам: защо бе, тати, не ми хареса сценария. Тя на колко е години? Ами сега е на 13. Но беше, тогава беше, не беше навършила 7 още. И после така през година снимаше по нещо. Малката? Малката сега е на 8. Тя пее страхотно и двете са каратеки. Тренират карата от 5 годишна възраст. Спряха пандемично, надявам се да имат желание да продължат. Така, това беше... Аз се опитах различни спортове, защото според мен спорта е много важен. И дори сега, когато сме затворени вкъщи, аз продължавам си спортувам вкъщи. Клекове с туби, с вода, гири. Не мога да си оставиш тялото, защото изоставиш ли тялото си, изоставаш и ума си. По съвсем друг начин мисли, разговаря, комуникира или работи човек, когато физически е добре. Когато има предизвик... Да. Не знам, и миналия път звъня. Почна да си звъни този телефон всеки път. Ми да кажем ало! Здравей, брачет! Валери Йорданов. Чудесен човек, първо. Второ, чудесен актьор. Трето, чудесен баща. Освен всичко останало, аз съм кум и кръстник. Така че ние сме роднини. Брачет, здравей по-роднински. И ти желая да се чувстваш на седмото, да достигнеш осмото, деветото и десетото небе и облегчени почивки на морето. Хайде, чао! И 11 и 12, да. Да, това между другото беше лав такъв. Фанал съм тен, казва някой. Аз съм фанал 11, казва Фицата, който е с... Фицата обаче не е от нашия випуск. Къде се сприятелихте всъщност? Фицата още първи курс в НАТО и той беше, аз бях вече втори. Значи ние сме кандидатствали заедно, само че той не е имал късмета тогава. Аз пък съм имал късмета, защото бях неподготвен, пък ме приех. И бях втори курс и ходех на един лост да се набирам в почивките долу в едно дворче на Стефан Караджа. Такъв лоз за килими. И гледам едно момче, което седи и гледа лоста и викам: се набираш, в смисъл аз да го ползвам, ако ще, просто ще го гледаш. Той вика: ами аз това се чуда тук от един час, явно не. И мен ми стана много смешно и така се запознахме и като дупа и гащи. Даже имаше един период по цяло лято, по море, зимата и с работа между лекции. И мене, като ме срещнаха: къде ти е Фицката, на него го питаха: къде ти е Валката, нали? Дай ми е кръстник и така нататък. И много хубаво, много щастлив съм се чувствал с него, като сме играли заедно. В нощта на рок-н-рол на Ивайло Христов по пиеса на Дони на времето 199. Много успешно представление беше в Ничия земя, в филми, в Раци на Иван Черкелов. Фицката ми е така лакмус, въпреки че майка ми казва, че този лав е доста глупав. Каквото ми е на сърцето, това ми е на устата. Може би е права, но аз го харесвам това нещо, дори да е опасно. Валери, защо произведенията на Николай Хайтов са толкова сладки за моноспектакъл и за едно, да го кажа, разголване пред публиката? Казвам го във връзка с това моноспектакъл. Караконджо. Нали, по разказа на Николай Хайтов, Дервишово семе. Ами той е благодатен и много опасен. Защото аз съм убеден, че тези му текстове, аз от дете много ги харесвам. И филмите правени по негови разкази. Той е опасен за хора, които не знаят как мирише земята. За да правиш такъв тип текст, трябва да си копал на село с баба си и дядо си. Нали, мои любими актьори, Бог да ги прости, и Григор Вачков, и Гец, и други, няма кой да изпълни техните роли по този начин, защото ти виждаш в кадър човека, който знае как мирише земята, знае под та какво е кирта по врата. И
тези хора... Само да кажем, ти си роден в София, но си израсъл на село. Село Горник, нали така? Да, ваканциите израсъл. Да. Зимите съм си бил тук, съм си ходил на училище и родителите ми са се грижили за мен. Но по цяло лято аз съм работил по поле и затова се опитвам и децата ми да ги водя. Когато може да го видят, да знаят какво, откъде идва месото. Съжалявам, месояден вълк съм. И те също. Да видят как се обработва градинката, как се полива на торя. Това е много важно. И ще се върна към текстовете. Мисля, че е много важно човек да помни откъде идва. И да тези теми да ги разчепва. Така разчепва себе си. Обогатява и себе си. Не само зрителя. Защото давайки му плътен образ, той си припомня кой е. Ние започнахме с тази цивилизация и всичко, което се случва, да забравяме кои сме. И затова аз много го харесвам. В случая, в спектакъла Караконджо, основният разказ е Дервишево семе. Има малко от Мерак и от няколко мои разказа на издавани. Знам, че ти предстои сега обаче да издадеш книга с твои разкази. Ами надявам се да стане това нещо. Аз малко пиша за себе си. Това ми е като автотренинг. Пиша разкази за дядовци, съм ги кръстил. Едните, които са на мои истински дядовци, прадядовци или сто... на хора. Истински случки. Истински случки, които са забележителни. Всеки един от тях би могъл филм да стане от него. Само, че тя ги пише от първо лице. Аз. Че на мен ми се случва. И разкази за внучета съм кръстил. Другото, които са мои случки, в детството ми, доста шантави, доста луди, също стават за кино, но ги пише в трето лице. Той. Защото искам да смена гледните точки. Моята, който съм аз бил и този, който, ако съм жив и здрав, ще бъда след 30 години. Обаче в друго време. И така, и понеже публикувах в една такова... публикувах в публична мрежа няколко разкази, почнаха да пишат разни хора. Ти що не го публикуваш? Това що не го публикуваш? И аз в един момент си казвам, това наистина има смисъл, защото децата ми, аз никога няма да седна да им разкажа пра-пра-дядо им или пра-дядо им, който се връща от Балканската или тия неща, няма да стигне до тях в тази забързаност. А някой ден, дори като ме няма, те ще могат да го прочитат и ще знаят откъде идват. И затова седнах да ги напиша. Надявам се наследниците на Хайтл да ми разрешат да публикувам и тази пиеса, защото тя може да се играе от 20 годишен и от 70-80 годишен актьор. Възраст героя няма. Темата е вечна и заслужава да говорим бъде за Караконджо. За Караконджо говорим. Да. Тя ми се струва като сюжет много актуална към времето, в което живеем. Някак си човек се бори с бесовете в себе си, нали така? И е сам. И е загубил най-милото си според него още в преди години. Да, и също време имаш момента Ромео и Джулиета на Шекспир, което е написано по пирамитизма на Овиди, което е преди 2000 години. Това е вечна тема. И е смешно, и е тъжно. Аз затова съм много щастлив, че така сме номинирали, колкото ми скромно звучи, отново. Номинирали са те за Икар. За водеща мъжка и Стоян Радев за режисура. Който много обичам да работя. За режисура, да. А от какво значение са ти наградите? Ти имаш всичко, което може да има човек. Видях те дори скоро, че... Оскар нямам. Оскар нямаш, обаче видях скоро, че така на страницата си във Фейсбук много яростно защитаваш Мария Бакалова. Да. Не, че тя има нужда от някаква защита, нали? Въобще българин да пробие на това ниво, няма какво да го коментираме. Тя, ако има нужда от защита, ние сме за оплакване. Но видях много хубави неща да си написала за нея. Ами да, защото това е... Така, аз не обичам да махам с пръст, обаче в един момент се измори и да гледам как критикуват момичето. Аз съм я гледал със сигурност, защото ходех да гледам класа, като завършваха и търсех за моя филм. Ми трябваха млади момчета и момичета. И съм я гледал. Но постановката, в която съм я гледал, не съм обръвен. И сега това момиче е успяло. Той е, както казваме стрелците, е натиснал в правилния момент спусъка и оцелило точно и е дало абсолютното предварение. Точното предварение. От коя камбанария някой ще критикува и кой би казал с ръка на сърцето, ако аз съм на нейно място, ще го откажа това нещо. Тя се е преборила за това нещо. Вместо да се радваме, че българка има шанс, дай Боже на повече, ние почваме веднага. Ако? Това е много тъжно и мисля, че българин е крайно време да го промене, че трябва да е по-позитивен и тогава и света ще е позитивен към него. Казваш, търсил си млади хора за твоя втори филм, нали, Валерий? Втория ми филм, да. Който трябва да излезе съвсем скоро. То първо да излезе колко съвсем скоро. Колко години след Кецове?
Това е така голямата драма, която аз вече превръщам в виц. Кецове ми отнело 8 години на времето с Иван Владимиров, с режисьори и с Гала филм продуценти. Ние отнело 8 години. Втория си виках, айде, Кецове имаше много успех. 3 фестивала класа, Европейска филмова академия номинация. Джералдин Чаплин се появи с Кецове. Чиято има роля за Джералдин Чаплин във втория ми филм, специално писан, но тя не може да дойде да играе, щеше да участва, но я играе прекрасно. Така, как Караламова. Се казва този втория филм? Само да довърша с тази тема. И втория филм е сценария писан 2011. Аз си викам, ще ми отнеме 3-4 години. Втория по-бързо ще стане, нали? Не. 21 още не може да излезе, 10 години. Може би за цялостно творчество ще направим 80 годишна възраст трети филм. Втори филм си... разбраха колко сме вече на възраст и че сме от Балканската война. Майде сега не да е цялостно творчество, още не ви е време. Значи втория филм се казва Шекспир като улично куче. Темата пак основно е младите, те ме интересуват. Съм го казал това. Просто мисля, че се надявам те да поправят това, което ние не успяхме. Филм е много различен от Кецове и като темпо, и като място на действие, и като тема вътре. Има много екшен, прекрасни актьори вътре. Няма да само ще кажа четиримата основни, нали, освен Захари Бахаров. Захари Бахаров е... Така. Гергана Данданова и Меглена Караламбова. Другите, така, по-малки роли няма да казвам. А основните ми са едни открития, които съм убеден, че българското кино трябва да ги забележи. Тоест, те са дебют при теб. Дебют не само при мен. Те не са снимали в студентски филм. Защото почна и пандемия и те завършиха и им дадоха дипломите. Владислав Стоименов, Елеонора Иванова и Васил Илиев. Уверявам всички колеги, това са много дълбоки деца. Много дълбоки. Те имат добро бъдеще. Имат и миналото, и бъдещето в себе си. И същевременно са много отворени към света. Спортуващи, мислещи и лишени от суета. Пожелавам успех на филма. Пожелавам ти за Караконджо да вземеш Икар, защото го заслужаваш. Завършвам с виц на ловна тема. Излиза ловец от къщи на лов. Прибира се чак след една седмица. Скъпа! Един месец няма да купуваме месо. Защо скъпи? 2 ли диви прасета застреля? Не, скъпа! Изхарчих заплатата! Откъде ти е тая страст, ловната? Лова, някои хора му викат спорт. За мен не е спорт. За мен е начин на мислене. И пак от дядо ми и от баща ми. Най-хубавите моменти като дете, дядо ми да ме води с него и аз да вървя зад него и да гледам кое как се прави. Ясто да баща ми да ме води. Даже бях писал стихотворение, стъпвайки по стъпките на баща си. Така се казваш. Ние не ходим за да занесем месо вкъщи. Много често дори не стигаме до лов. Аз много често ходя само гонач, за така сведение на зрителите. Това е човек, който вика, за да дигне шум, докато другите са на поси. Заради планината, заради спорта и да си попея докато гоня, защото баща ми обича да слуша от някъде, че се пее народна песен. Събираш народни песни? Да, да. Това ми е така нещо като хоби. Песни, които са забравени или са малко известни, малко популярни. Не знам, може би в един момент ще се опитам да ги запиша, защото до 130 години няма да изкарам, защото са много хубави и трябва да си помним паметта. Миналото предаване завършихме с ария. Ще ми попееш ли малко народна песня? В Караконджо пея две песни. Почна само едната от тях, която прилича на една много известна наша песен, но не е тя. Девойко, зара, де приятно. Това беше всичко в днешното издание на Извън играта. Имайте хубава седмица. Останете с БНТ на 60 и Драго Драганов. Ще се видим следващата събота.